Загинали от смисъл катастрофи или нещо от войните. Колко Фейсбук притежатели има? Знам, много лошо от това. Докато има такива диктатори, които си позволяват да си избиват народа, постоянно ще има такива цифри. Аз помислих, че е някакъв паркинг между другото. Колко свободни места. Common Step Org, не знам. Загинали бежанци, не знам. В Сирия. Те първо го виждам. Не съм се заглеждала. Да, колко хиляди човека са загинали в войната в Сирия и колко бежанци следователно са напуснали? На едното пише загинали, другите бежанци, което значи, че 41, 176 ли? Да. Загинали, ама катастрофи ли? Това, което се случва в Сирия в момента, съдейки по надписа Сирия. Да. 40 хиляди загинали, половин милион бежанци близо. Може би българите в чужбина, не знам. Това, където войната жестоко е там. Там е жестоко. 41 186 загинали. Ама къде са загинали? В Сирия?